Здравейте! В края на март започва сезонът на прекрасните зелени аспержи. Те са един невероятен зеленчук, който е подходящ както за предястие, така и за основно ястие. Може да направите гарнитура с него или дори да изпечете някакъв солен киш. Днес ще ви покажем как се белят, как можете да ги приготвите за много кратко време и как да ги сервирате с продукти, които всеки има в своя хладилник. Надявам се да ви бъде интересно. Ние сме Безрукова и започваме! Ние ги намираме аспержите в магазина, ето по този начин, на връзки, опаковани са, долната им част е опакована в нещо и са вързани с ластик. Те са 250 грама и сега първото нещо, което трябва да направим е да ги измием и да ги почистим. Как става това? Когато купувате аспержи, трябва да гледате те да имат свеж зелен цвят. Тази върхната част не трябва да е клюмнала, не трябва да се клати, т.е. трябва да са свежи. И как ги почистваме? С една обикновена белачка за картофи, като можете да стигате до края, защото накрая има една дебела част, която така или иначе се отчупва много лесно. Може първо да отчупите и после да обелите ствола, а може първо да обелите ствола, ето горе-долу до последният пръстен, вижте как имат като засечки. Обикновено твърдата част на аспержите е ето тази последната. То се усеща още като ги белите и като ги хващате, усещате какво трябва да махнете. Това, което го махате, можете да го използвате след това за бульон, т.е. не го изхвърляме. Може първоначално просто да ги начупите. Като хванете аспержата, просто вие сами ще усетите къде е този край, който трябва да се махне. Между другото, ако имате от този тип белачки, които са за премахване на ципата на домата, с тях много по-лесно и много по-малко се премахва от кората на аспержите. Ето вижте колко по-добре се получава. Аз просто се сетих, докато го правя, че не ми е удобно с тази балачка за картофи. Премахвате много по-малка част, т.е. само външната част от кората на аспержите. За да изчистя тази връзка аспержи, която се оказва между другото 500 грама, извинявам се, ми отнема около 10 минути. Колкото са по-тънки, колкото са по-млади, толкова по-малко има нужда да им се маха външната обвивка. И сега ще ги бланшираме за 3 минути. Вземете широк най-големия си тиган с плоско дъно и след като водата, сложете 2 пръста вода в него и след като водата заври, добавете една чайна лъжичка сол и сложете аспержите. В момента, в който ги слагате, до вас трябва да имате обязателно часовник, защото те ще заврат доста бързо и в момента, в който отново заврат, трябва да се варят не повече от 2 минути. Веднага след като минат минутките, вижте, то се вижда, че вече са умекнали, трябва да ги извадите и да ги сложите в купа с лед. Вода и лед. Оставете за 1-2 минути аспержите да се охладят, след това ги изведете в една чиния, за да се изтече водата от тях. А ние междувременно ще направим соса. Сосът правим като сложим 4 лъжици сметана или крем фреш. Използва се крем фреш, в нашия случай ще използваме сметана, която е само 12%, защото това е най-близкото до крем фреш, което можем да намерим в България. И към него ще добавим една супена лъжица, само една супена лъжица майонеза. Аз използвам неутрална майонеза, която няма вкус и мирис на нищо друго, освен на майонеза. Следващото нещо, което трябва да сложим е, разбира се, сол и малко черен пипер. Най-добре е да използвате бял, но ако нямате и черният става, верно ще се вижда в соса, но това е положението. След това трябва да добавим сока на лимон. Половин лимон ще е напълно достатъчен. И накрая моята тайна съставка за този сос е една супена лъжица водка. Повярвайте ми, водката добавя невероятен вкус на соса и сега просто го разбъркваме. Това е изключително свеж, много свеж, по-особено вероятно свеж сос, който страшно много се съчетава с яйца, с зеленчуци. И така, предварително сме сварили яйца, така че започваме да сервираме. Този начин на сервиране на аспержи, всъщност, по това време на годината аз обикновено пътувам до Германия и в районът на около 100-150 км около Франкфурт на Майн, т.е. по поречието на Майн. Там има много малки красиви градчета, където има прекрасни малки ресторанти и там това ястие е сервирано по този начин. По това време на годината по-лесно го има във всеки ресторант
И обикновено се използва такава варена шунка, която е на големи парчета. Аз в случая ще използвам прошуто кото, въпреки че нали, то не е много типично за немския край, но най-много се доближава до това, което сервират там. Следващото нещо, което се слага задължително е едно яйце. Накрая, но не на последно място и най-важната съставка, това е соса. Нашата вечеря вече е готова. Аспържи, разкошни, свежи, невероятен сос, който е изключително приятен на вкус и добавя още и още свежест към това блюдо. Варено яйце и вкусна шунка. Това е просто перфектната вечеря. С чаша и студено вино е невероятно. Надяваме се рецептата да ви е харесала. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безрукова, благодарим ви, че бяхте с нас!